Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Станислав Куртев се интересува от съдбата на отбора на Ален Прост. Как беше създаден той и защо представянето на отбора беше много лошо? Изобщо какъв беше този толкова интересен тим някога в Формула 1? Вижте, Ален Прост като много други големи пилоти имаше желанието, имаше амбицията да направи един отбор във Формула 1, където да продължи своята кариера, вече като тим шеф, като отново едно от големите лица в спорта, но нещата не се получиха. Той започна с опити да придобие отбора на Лижие, една от френските легенди, някъде 92-93 година, пак с силните връзки, които имаше във Франция, включително в правителството, в държавните структури, с подкрепата на Галас, но не можа да се случи тази сделка по купуването от Ален Прост и естествено групата инвеститори около него. Но отбора на Лижие, Ги Лижие вече беше доста устарял, отбора на Лижие беше в нисходяща линия след триумфите 79-81 година, която реално беше в голямата игра, да не кажем, битка за титлата, макар че имаше теоретични шансове и за такива резултати. Но Ален просто не успя в първи опит. Тогава Флавио Бриаторе и Том Уокиншоу измъкнаха Лижие, реално го купиха и те го купиха най-вече заради това, че Том Уокиншоу така стигна до двигателите Рено, които бяха най-силни в тези години. За своя Бенетон, той беше шеф на Бенетон, взе и Рено. И по този начин всъщност направи връзката. Нали? След това Шумахер стана световен шампион и с Бенетон Рено. Но, както и да е, малко по-късно, Срил де Рувър имаше един също френски аферист, такъв участващ в голямата игра на 93-та година, който даваше пари, после мисля, че имаше дела срещу него и така нататък. Та или иначе, Ален Прост взе отбора, мисля, че 96-7 година се случи това. Започна да го изгражда, след това работеше с партньори като Honda, като естествено пак френския производител Peugeot. Опитваха се да направят някакъв силен проект, защото примерно McLaren се отказаха от работата си с Peugeot в един определен момент. Имаше много амбиция, не малко средства, но в крайна сметка не е особено добра организация. Ален Прост може да беше един от най-великите пилоти на всички времена, но със сигурност не беше един от най-великите шефове на всички времена. Нали? Там и назначаването на хора, вътрешните интриги, всички тия неща доведоха до това, че примерно той е ангажира в определен момент и добри пилоти, Жан Алези караше за него, Ник Хайтфелд караше по едно време също, така че Хайтфелд беше супер стабилен пилот, да, може да не беше най-бързия на света, но не се получиха нещата, имаше един много куриозен такъв в момент от историята, правяха някакви супер времена на тестовете, които бяха практически нелегални, по-леки от допустимото, за да се привлекат още спонсори и после, когато започна сезона, всичко си дойде на местото. Така че това беше един пореден опит на един голям пилот, който не беше особено успешен. Ако се върнете назад в историята, има много, много подобни случаи. Редки са така сравнително успешни проекти, като Съртис, да речем, на Джон Съртис, нали, един отбор, който все пак постига някакви прилични успехи, но, примерно, Крис Ейман абсолютно нищо и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.